Здравейте отново, мама Рипана, и продължаваме с проведен епизод на Assassin's Creed Revelations. Да следим какво прави Бай Ецио. Което е лош чек и трепе хората. Се надявам да имам пари в банката, защото съм беден като църковна мишка. А това не е хубаво. Няма пари. Супер. Паре нема. You see this rock? Incredible quality. Your feet will love you more than your wife does. I'm not married. Ah, you are better off. Come, feel it. Искам и продавам някакъв малумен килим. The Janissaries confiscated most of my rocks just because they were imported. Do you know Tariq Barletti, their captain? He's around here somewhere, an arrogant man, but... You insult me, sir. I cannot take less than 200 aksha for this. My final offer. When I find him, I will ask about the rugs. You drive a hard bargain, Yabancha. Shall we compromise at 180? 180 aksha. And we part as friends. Така. Сега видим дали наистина той Тарик Барлети е замесен с тамплиерите. Чери бомбички трябва да мятам, значи така ли? Да. Добре, отвлякох им вниманието. Какво е това, което трябва да правя? Да го следвам ли това като цяло? Да го проследя, да. Добре, де факто мога да си върна патлака вече. Добре. Това е определено, си мисля, че някой го следва и не е далеч от истината. Много е смешно, как съм на 5 метра от него и не мога ме види. Of all Mehmet's accomplishments, I'm beginning to think this bazaar was the finest. If you have no business here, you do not belong. Lead the way. Yep. Лош. Трябваше да взема влеза в шибаната слама, май.
път на работа. Of all Mehmet's accomplishments, I'm beginning to think this bazaar was the finest. Оно прави друго Добре. Лошо. Не мога сега да ги ползвам тия да се крия. Стресираните хорица. А, мога бе. Добре. Обаче... Направим по... Градите и... Акуа високо. Макар че... Може би ще ме видят тия, да? Няма се да ме видят. Още ни чаривай. This is an important meeting. Make sure I am not being followed. Подсигурете се да не ме преследват, а? Добре. Твърде късно, моето момче, вече те преследват. Обре ги изчиста тия. Дразна. И ще замени сиганки. Едната бе, а така. Чиста работа. Са колко се мутлярка напред-назад, е. А, what the fuck? А? Айде, опитваш се да ме убиеш, а? Мерси за паричките, брат. Добре, отиваме на най-лежерното място да преследваме. Да следваме хора и това е по покривите. Като маймуните. А така, това вече е My Domain. Грам не мога да разбере, че го следвам вече. Добре, чиста работа. Добре, как не ми вижда сянката? Когато се движи по пътя. Мале, може се кара това на хората.
Я ще я сега това. На там. Това хош ми е да. 36 акчет. Добре. Смешно да. Ας αρχίσουμε με τα βασικά. Μπουνιές, κλωτσιές. Ένα, δύο. What news? Manuel has agreed to meet you, Tarek. He's waiting by the Arsenal gate. An eager old weasel, isn't he? Come. Оу, май ще ми се отвори само една зона там, с Арсенала. Много добре. Я видим сега... Имам нови мисии, освен главната мисия. Не. Окей. 200 метра. Сори, сори, сори. Сори. Съжалявам, че ви стъпих на лицето. Какъв дисреспект бе, ей? Хате да се подграйте? Проблем? Ще събим? Да прата асасините на някаква друга мисика. Те принципно ще ми трябва да, но... Праща да... Вършат работа. Не, не са. Ще ги пусна всички на тази зоничка. Александрия. Да, завладееме поне един град на 100%, поне веднъж. Малко на почивка. Цели всички тия. Сори, ще имам достатъчно мисли за всичкия въпрос. Requirement. Аз нямам пари ли, бе? Ми кай, че аз им давам пари да правят мислите си. Ще е много... Яви, да, бе. Добре, това е интересно. На пръв път го виждам това. А то не всички, бе, само някои. Аааа. Добре. Ти да видиш. И аз да науча нещо ново. Де факто за тия, които ти дават плюс голд, плюс асасини, плюс нещо си. Да, други ще ги пратят в Алжира, другите. Аре, видите, тук е. Ано ти трябва да дам паре. Паре нема. За тук е човек тук. Айде ти.
Добре, всички отиваха да правят нещо. Браво, важно. Аз останах сам, хаштаг и сам, война е сам. Са, жими, че имам пари в банката, защото имам 70 акчета в джоба и съм депресиран. Няма. Моля ме, не направих ли 20 минути игрално време вече, въй. The money stays with me until I have seen the cargo for myself, and the said its quality. Understood. You are a shrewd man, Manuel. Trust without cynicism is hollow. The count is good, Tarek. It's all here. So, what now? You will have access to the arsenal. When you are satisfied, the cargo will be delivered to a location of your choosing. Are your men prepared to travel? Not a problem. Поликала. I will have a metro. Поликала. Very good. Добре. Добре. Юсуф Тазим. We here for the same reason. One of my men claims he saw a shipment of weapons enter the arsenal. So I got curious. Weapons. I would like to see them for myself. Short of killing everyone. I'm not sure how you will get inside. You have been warned twice. No merchants near the arsenal wall. Take this away. Hypocrites! If your men did not buy my produce, I would not sell it here. You are worse than the Byzantines, you traitor! Ah! Hold your tongue, parasite. Even in times of peace, the poor are always under siege. If we inspire them to vent their anger, perhaps that will be our cause. Сега какво трябва да правим бунт някога да накараме хората да се разбунтуват. Добре. Трябва да подкупвам хералдите. It is not pretty, I know, but it will work. Аз нямам пари да ги подкупа тия. Ой, това е пълна габро. Искам пари. Не, сериозно, защо не ми идват парите? Не, кой това е? Трябва джоба. Хората. Трябва джоба хората, за да плащам. Да ги подкупнат, е така. Видиш ли? А, така, те трябва да се съберат, аз не знам колко... А, о, те да ги джобих искат да ме бият, това не е хубаво. Това не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво. Нямам пари да се усмихна даже. А. Ууу, 721 акчета гепих от някакъв. Добре. Добре. Това е много добре. Това ще ми позволи да направя мисията. Така, още повече разбунтувани хора се събират. Глед какво става. Ей, тълпите как. Глед какво става. 30 човека вече. 40, мале. Е, какво става? 60 човека почти. Ааа,
Ще разбият вратата към арсенала. Усещам. The gate will not stay closed for long. The people are doing you a favor, Ezio. Return it and keep them safe from harm. Трапа за хората. Това пича с вилата уби еничър за норматив време, аз ми се мъчат по 2 минути. Хаштаг вилите са ОП. Добре. Аре, разбийте вратата, майнагьосници. Уу, още петима хора с визи идваха, добре. Да не би хората, бе, тьо. А така. Добре, той ничър, колко пъти трябва да го застрелям, за да умре, бе? Това е бати. А, вече обърнах на чая си мърбалет, бе. Бе. Добре. А, чакай бе, още има някакви там. Къде е това, бе? Къде избяга от то бастун, бе? Айде разбийте вратата, бе, аре бе, аре бе. А, така, важим. Вече имаме достъп до арсенала. Добре. Нямам куршуми, нямам нищо. Сетио. Не. Там тротиш. А, така. А, че бе? Дай па бе, там не бе. Добре. He's got a sharp trailer. Ти ще траги. Убия. О, лошо. Аре бе! Ама ги натравям тук!
squeezing the, I mean, collecting the why the hood. You're in a good mood today, huh? I mean, I'm amazed. You haven't checked. Что ты рисуешь? Кто трупом уже падали? Фак. Гепа трупа. Ти си да му дараша трупа, да знам някой друг куршум. Но ще трябва да е това пич. Не му падне трупа, разбира се. Дано не му падне трупа. Добре, не се сурна надолу от покрива. И са... Два куршума. Better than nothing. Е, ай, на този трупа му ще падне. Да. Окей, това беше интересен начин да умреш. Сега какво трябва да направя? Калция, къде колко? Там ли? Добре. Хаштаг метах се във водата. И оръжията, които търса, може би са тук някъде. Това е някакъв зъл византиец. I would not dream of betraying a man of your influence. But you must be patient. Nova Roma wasn't built in a day. I'm satisfied. Take me to my ship. If a single one is damaged, the money stays with me. Yeah, I'm fine with that. Пушки. И то модерни пушки. Трябва да избягам от арсенала, добре. Само ето как видя пушките веднага. Мерда! Хаштаг мерда. I see him от 3 метра не мога му цели с пушка, добре. Но тия с камъни ме целят даже. А ти... Пичуят. Ох, те ме оцелиха с камък, what the fuck? Добре. Избягах само с един камък в задник, много добре. Хаштаг един камък в задник. И поредният секвенс е завършен. Много съм щастлив. Направо молто бене. Секвенс 6. Fortune's disfavor. Добре. Altair Memories, Sofia Memories, да? И така нататък. Добре, ще продължим в следващия епизод.